ходи там. Искам да ги снимам, като се играят малко. Защото ще почнем да ги стряскам. Ти се шматкал пред камера. Е, не си мъй. Ще нещо да отидеш. Съм ушъл. Добре. Браво ти е. Само да снимам 5 минути котките и почвам. Защото ще почвам да ги стряскам. Да, Бог, обичаш се, алай.